И така, здравейте и добре дошли в канала. Днес сме в едно познато село. Село, за което има безброй клипове и което е известно с много интересни истории и легенди. Казахме безброй клипове, защото тук доста хора са снимали, идвали и са се опитвали да заснемат самодиви, полтергайсти и какво ли не. Днес в нашия канал гостуват двама души. Милен. Здравейте. И Денислав. Здравейте. Така, Милен, може би сте го виждали от миналия епизод от изгорялата дискотека. Може да... Огин бар. Може да го видите горе вдясно. А пък Дени е за първи път. От предварителния разговор каза, че е 50 на 50. Сега ще видим, ще го плашим ли в шишенци или не. Така, какво ще направим? Ще обиколим селото и ще се опитаме да хванем нещо паранормално. Миналия път бяхме тук и заснехме единствено и само звуците от чакалите. Които вече почнаха. А? Които вече почнаха да се чуват. Чуваш? Не, това са кучета. Това са кучета. Това са чакали. Не, кучета. Може би ще видим. Предиха ни местни хора, че е възможно да ни нападнат чакалите. Затова решихме да вземем малко по-спазни мерки. Да се опазим по някакъв начин. Приготвили сме пиратки. Най-вече които между другото ни ги даваха от тук. Да, които ни предупредиха, че е възможно да ни нападнат. Плана какъв е? Обиколихме селото, намерихме прословутата къща на полтергайста, между другото ще видите по-късно във видеото. Ужасна разруха цари тук. Намерихме и прокълнато от дърво, като мислиме да се концентрираме единствено и само върху тези две места. Като ще се опитам да направим сеанси с нашите паранормални уреди. Другото, което ще направим е да обиколим селото, като ще използваме и там нашите паранормални уреди и ако засечем някаква активност, бихме могли да направим сеанс или нещо, ще видим. Ще го видим в процеса на вечерта. И така, часът е 7:30 минава. Ще хапнем, ще вечеряме, и ще видим. Ще се включи малко по-късно. Така че, останете и гледайте до края. В далечния северозапад, непосредствено до границата с Сърбия, се намира село Шишенци. В миналото в селото е кипял живот, но днес не е така. В наши дни в Шишенци са останали около 30 души и то през летните месеци. През зимата са наполовина. За някогашния живот в селото можем да научим от няколкото местни, ако ги срещнем по улиците. Иначе сега Шишенци изглежда пуст, без магазини, с разбити, срутени и обрасли къщи. Може би за всичко това са виновни промените от 90-те години, а може би легендите, които се носят за селото. Легенди за самодиви, от които хората ослепяват, за сватба, на която са избити всички сватбари, за полтергайст, тормозещ хора и прокълнато дърво, което носи смърт. Но преди всичко, нека чуем за тези легенди от първо лице, а именно от баба Нарциса. Такива неща, защото е твърде... Да, преекспонират нещата. Да, били ходили в Петрич. В Петрич единственото, което на живо, кога е била жива баба Ванга да почива в мир, съм ходила аз и една баба Бома на този паметник, където е майката. Тя, докато умря бабата, си мислеше, че той е жив и искаше да разбере дали е жив или е починал, защото никой не даваше никаква информация, нали, че, защото той е минал в сръбско и там вече дали са го убили, дали не е, просто от тази гледна точка си такова. Боже мили, вижте този вестник. Но изобщо и баба Ванга била потвърдила, викаме, бе, няма нещо, нали, ние като сме ходили, аз съм си ходила по мои неща, тя си е ходила, бабата за това. Да. И така, че и аз бех тъмъна ученичка, завършена 18 години съм била тогава, сега съм
70, значи бая отдавна. Жива и здрава да сте, да. Всички да са живи и здрави. Вие най-вече младите, а ние мани не нас. Ние сме... Ами, ние идваме тук за втори път. Миналата година дойдохме само аз и сина ми, той на 12 години. Много беше запален, ние дойдохме късно вечерта, той гледал някакво видео, вика, тати, дай да намерим баба Нарциса, дай да намерим, ама ние късно дойдохме. Па няма нещо. И с пристигането започнаха да видят ни чекали, поне това предполагам. Още с излизането от колата. Нали, той беше много въодушевен и си тръгнахме. И сега тази година решихме, че ще дойдем, нали, и вече ще проучим нещата, какво се случва, каква е историята, истина ли са, чуват ли се още. Значи чуват се на по-рядко. Сега от какво и от що е, дали са от самолетите, дали са от... Нали, защото много... И действително така съм съгласна. Да е от многото търсения, гледания, интерес към това и самото... Но че има някаква сила, значи си я има. И никой не може да му убеди, че няма. Защото аз съм чула с ушите си, изпитала съм върху гърба си, защото тогава съм била млада, работила съм и да, от първо лице. Така. И след работно време съм ходила да копа и копа това време рано 9 часа, аз копа до 10:30-11, докъде виждам тревичката между стръковете в царевицата. И така, че доста отдавна е било. И много, нали, не мога да кажа, че това не е истина. Значи, но на никого, ето това казвам, на никого не са слезнали нито да му помогнат, нито са му навредили с нещо. Единственият човек, който действително с овце е отишъл да види една баба, това е моя мъж, но ето вие сте го срещнали, жив и здрав. Значи той си е убил окото, но това е било много преди това и окото е изтекло, няма нищо общо с самодивите, с тия неща. А те във вестника? В вестника го дават, че той е изчезнал. Не, те 5 човека са изчезнали, като 3 от тях изобщо ги няма, а другите 2 са върнали след известно време, но не помнят нищо. Къде са били, какво, що. Имало хубави момичета, то всички млади момичета, като и момчета, са хубави. Сега един по-хубав, един по-грозен, ама сега ние па не мога да бъдем всичките хубави да му се не види чудото. Аз съм на това мнение. И на нас не е плана, тук ще останем долу на центъра, сме паркирали, имаме една палатка, ще разпънем горе при царевицата. Вие горе до... При дървото. При дървото. Да. Това дето за молебен за дъжд. Ето и това... Това дърво е за молебен за дъжд? Това е молебен за дъжд е правено. От 2 фамилии. Кулинци, това ми беше някога председател на читалището, от фамилия Кулинци и фамилия Нановци. Това е на моя мъж братовчеди. И те са тия двете фамилии, това дърво е минавало, нали, който е насам, моето е натам. Едното е било на Кулинци, друго е било на Нановци. И са биле, това е едното, което е сега, са биле 3 братя. Нали, просто самото дърво е било на 3 разклонено, с 3 братя ние му викаме, като е така отдоле тръгнало на 3. И това дърво не е имало дъжд, както тук 2-3 месеца не е капвало капка и му решават да хванат молебен за дъжд. И като да хванат този молебен за дъжд, тук му казваме молебен за дъжд, там му казват пеперуда, всякъде е различно. Аз понеже съм работила в читалището и аз така и дечица съм водила, защото и по мое време стана така, че тия фирмите закъсаха. Царевицата такава, няма дъжд и няма дъжд и една от фирмите ме помоли да събереме тук хора, колко тогава имаше повече, сега сме 30 човека, и да излеземе тук на края на селото, да направим, те ще донесат, те действително донесоха хората кебабченца и тюфтенца, ние от тук медец, сиренце, кой какво имаше, хлебец те донесоха от града, служихме маси така доле там, имахме един музикант, той беше Жив Бачуминко, отиде и той един с тъпана, биеме майтап това, ето, направихме го ние онова, и играхме до към 5:30-6 часа и всякой си хвана предушелките и си тръгна, защото тогава имаха хората овце, имаха кози, сега няма къде да ти покаже какво са вика, ето на детето ти не знае какво е овца, какво е магаре, какво е ком, защото няма къде да го види. Ако си от центъра на София или на Пловдив,
Извинявай, няма къде да го види. Да. Няма как. И така. Ако не отиде някъде в някаква зоологическа градина или в нещо. Това е. Да. И тогава заваля един дъждец. Така лек, хубав дъжд, ама си валя цялата Сериозно? нощ. Да. И аз казвам, че може да е съвпадение. Не казвам, че ние, че сме подскачали. Имаше едни дечица, той сега е 30 толкова години. Сестричката му, ето е докторка, 27 година ще навърши сега. В момента е във Видин, работи иначе в София. Гинеколожка, завърши висшето си образование. Но си идва и тук, днеска имала лекция, изнасяла, викам, браво си, Янче, на тебе. Значи доста отдавна е било и така. И аз се облякох като додълка, като циганче, така, с базяка, наслагах по себе си, вързах тук на едни стари скъсани дрехи. Не, че сега съм много облечена, ама те малко по-добре съм от тогава. И взех едни скъсеняци на дечицата така и ги облякох и там обикаляхме, какво са ми казали възрастните, един венец направихме, бял котел, осветихме. Такова и ето вечерта се случи. Ето Да. заваля. Бабите са ни викали самодиви, ние му викаме самодиви. Ама дали са самодиви или какво са, не можем да кажем, защото никой ги не е видял и никой ги не е чул. Така са казвали нашите стари хора и ние така им викаме. А дали са такива или не са, или са извънземни, аз съм съгласна и за извънземни. Значи ние сме мали в Шишенци Полтергайст, ама аз съм била тогава на 4-5 години. Тя къщата е по-надолу, май. Да, надолу. Ние минахме, беше много любопитно, втрещихме се каква разруха. Да. В смисъл, не знам, идват ли, не идват ли хора, те даже наскоро са кастрили, защото си личеше, че е рязано. Страшна разруха и ни стана толкова гадно и неприятно, в смисъл. И тогава вика, влезнал дявола. Просто хората говориха и всичко, и аз съм била така страх. Баба ме гледаше, на майка лилята я нямаха деца, нашите по работа. И ние все така тя дойде по-късно да ме прибира, защото ние живеехме там на полето, не сме живяли тук. И ете такива неща, където такава. После казаха, нали, вече по мое време, като станах ученичка, като такова почна в Перник и мало Полтергайст и го кръстиха Полтергайст. Добре, съгласна съм. Така да е, съгласна съм, че и така да му викат. Но въпросът е, че ето нещо е проучено. Тук идваха и професори и такова. Никой то няма и средства, няма такова. Сега ето за... Разкажете за самата сватба, дето е станало, в смисъл това клане или да се нарече... Да бе, ето, за това го пише го и в този вестник. И това са думите, аз го носих на моите бабички, там дето на кола. На две бабички имам там, една 37, едната е 40. И изнасям им лекции, аз като си Янка. И ти ви кале, ти си като баба си нарцис. Чували ли сте тази сватба или тъпаните или точно, чула съм. Значи, скоро или нещо? Не, скоро не съм чула. Смисъл такъв, ние продадохме, аз закъсах със сърцето и продадохме си козите. Иначе аз ги пускам някъде към 8 часа. Към 7-7:30 ги изкарвам на полето, бодна ги на това и сега към 8:30 си полея тук така в хладното и отивам на полето и ги пускам така на свобода. И те си пасаха покрай мене, не са бегали, не за нищо. И тогава съм чувала. Ама аз седа до 11-12 часа, така. С уните сме, да, и като се дойде, ама то ми такова запала си кружката, издува си млекото. И не е било страх от нищо и не, защото не ти казвам, на никого не са, нито сме знали да помогнат, нито са навредили на някой с нещо. Тук били всичките синьорки. Няма такива неща. Да, аз това загледах. Моите са кафяви, мъжа ми са зини, такова. А тази сватба си я дават, че е имало такава сватба. Че оная баба го разправяше, тя умря на 90, баба Яна, и няколко години, но татари са били, имало е някакъв чабър, на този чабър са се събрали тук долу, имало е село Гюринци и в този вестник го пише така, село Гюрино. И оттам са тръгнали татари някакви, са ги избили. А тук пишеше, че останалите от това са скрили в някаква пещера и там са си загинали. Никой повече не е чул, не е видял. Сега, дали е така, защото и тук с този Полтергайс, дето ви разказах, значи, това е една история, която на тия хора жената
на това семейство, жената, е работила в отсрещната махала, е била свинарка. Било е ТКЗС тогава. И е работил, и тя била свинарка и се запрасва свиня. И тя остава да помогне на свинята да се опраси и след това да се тръгне. Но не тръгва по пътя, по шосето, което е тук през това и да си отиде в тях, а обикаля покрай селото. То не е било така урасло като сега, защото и тук имаше хора, и теме имаше хора, и по-нагоре навсякъде имаше хора. Сега няма ето, остане сме 3 къщи в половин селото. Така, и тя като тръгва и като минава рекичката тук, има една малка, тук долу, колкото училището, има едно малко поточе, като е минала през тая вода, за да дойде от тук, за да се прибере в къщи си на централния път, който вие, ако сте дошли от към бойница, сте го пресякали. Така, за да си отиде в тях и нещо почва да шляпа след нея. Тя се обръща, няма нищо. Това съм го чула от моя леля на свекър ми сестра. Тя живее в тая първата къща до сами шосето. А тая с полтергайст е била отгоре. И Леля Яна се обърне, пак като си тръгне, пак това нещо ходи след нея, пак се обърне нищо и от как се е прибрала в къщи, това е започнало да й се прави. Но тук ходеше полиция, нищо, че съм била такава малка, но те и после много се говореше за това, страшно години наред се говореше, даже хората се наплашиха, защото тогава си беше милиция и ходеха и стреляха и такова. Но нищо не могат да направят нищо. И той е стопанина на къщата, Чужо Цанко, рекал там на девери на Лола Нина, вика, дай ми пушката да стрелям в това, вика, то се види нещо като риба, като кукле. Стреля и до момента в това време се забива един нож до главата му. Нали, той от към вратите стреля, защото стаята там е на изток, тая голямата стая, където е било това, той застава така на вратите към изтока, вижда отсреща този силует, тая сянка, то не е силует, а е сянка, и той стреля по това и в това време, без да има нож, се забива до него. Значи той можело и в него да се забие, но просто не е искал да се забие в него. Нали, не се така, той можело да направо. Така. И те тогава имаше деца и врачки, сега няма. И тук в съседно село Бориловец, на 2 км от нас, една баба, много възрастна, разправяше Лола Нина, е дошла от Бориловец и им е баяла. И като им е баяла, какво си е знаяла жената, такова си е баяла, не знам. Тя е починала сега. И остава в тая стая, пак долната ние викаме източната, голямата стая, остават на една маса един лист, чист лист за писане, един молив и остава така цепнатина на вратите, които да не са затворени, да могат да видят какво ще стане вътре. И казва, напиши какво искаш. Бабата го казва, вече си на българска, на полтергай. Напиши какво искаш от тези хора. И по едно време как са стояли, Лола е била там даже, как са стояли отвънка, как вие сега стоите и гледате в мене, така там се виждат как леко моливчето започва да се изправя до такова положение, без да има човек, и започва да пише. И е писало майка ти, татко ти, батко ти. Сега дни казваха, че на Чичо Цанко, брата е имало починал нагоре в Първата и Втората световна война и не е погребан. Нали? Не е, той така. И демек във войната паднал някъде на фронта, там е загинал. Едни казваха така, други викаха, че са ходили да сечат някакво дърво и са намерили злато и е било клето. Сега, кое и що е и такова, дали е това, дето Леля Яна, защото, нали ви казвам, ние на много неща не вярваме. Но като се сблъскаме с тях, независимо какви са, по какъв такова, ние вече почваш да търсиш и да се молиш и викаш, Боже, помогни ми. Не е ли така? За мен е така. Значи, тя... Ходехме на гробища на времето, като почине човек, опалвахме там гроба. Тогава на времето се опалваше с коноп. Кълчища му викаме. А сега нема вече, то вече никой не опалва, че нема хора. Звестници слагахме, докъде имаше повече хора и така и запалваш от единия край, от другия край и те се. Но след това старите хора ни казваха, от гробищата до тук, докъде минете този мост, дето идвате от бойница, да влезете в селото, да не си говориме. Що пък да си не говорим? Айде пък да си поговорим, да видим какво ще ни стане.
Ама като стане нещо, може, ето каквото казвам аз, може да не е от това. Да, може да не. Но може, ношението, но може и да е от това и вече почваш да си викаш, абе защо па аз не послушай тия дратеора? Тия ли 20 метра, 30 аз не можах да отърпа с моите устра, трябваше да говориш. Да говоря. Действително е така. Ама преди да такова не го оценяваме, а после като вече се претурат колата, викаш, почва да го оценяваш. Добре, и само това ли е написано на листа? Само това е писано на това лист и се връща. Майката, татко ти и батко ти. И батко ти. Да. Вау. А моята баба, друга баба, не тя баба с тебето тогава, баба Мария, тя живееше в другия край на полето. И е ходила да види от тия хора. И тази баба ще иде там да види тя какво става. Верно ли е това? Това неверно е. Трябва да иде да разбере тя. Не може така да разбере. И отива там. Ама тази бабичка, баба Яна, дето си е па там домакинята на къщата, биле правили Коледа. Заклали свиня. И нарязали месо. То не е месото, нарязали сланината да я топат за мас. Защото тогава хората са били здрави за пръшки и за мас да си готвят пръшки. На някой му потекоха лигите. И такава. И тогава това нещо идва и както си е горяло огъня под отдоле, от жак ние му викаме, и както си е горяло вътре огъня и котело отгоре сложен с малко вода и една жена Лилияна е резала от това, от тия сланини и да сложи вътре, изведнъж котела се обръща и пада тук в пепелта, доле до жърта. Всички знаеме, че даже това олио първа преса, то кой зна коя преса, ама така го дават първа преса, втора преса, гори. Ако запалиш печката, ако па и котлоните, какво ще да е и такова ще плавне. Така, това не плавнало. Значи е имала просто някаква сила, някаква преграда, която е стояла между огъня и това. И она жена тръгнала пак да се жали тук в съвета, в кметството, то тогава е било кметство. Да се жали, да такова, да викат полиция, не може да си стопи. Изнасят и се чершавете, качат се по осените, виждат ножица, че минава, реже, не виждат никой след нея. Детето им, тя имаше дъщеря. Не, страшно е било, действително за тази къщата, аз направо настръхвам само. За какво са били чершафите? Ами от полтъргайста. Така? Той е рязал чершафите, обръщал там всеки неща. Да, но имало нещо, което да пази. Да, но все пак имало нещо, което ги пази. Имало е, което да пазило е точно там за подигане. И баба, като си седя, като дошла една жена, се върнала от тук това, добре, но човек погледал, рекал, Яно, какво да ти правя? Знаеш колко пъти сме двъждали от кула милицията и нищо не мога да направя. Тия взеле с баба там в кофе, занеле на бунар, имат бунар, гребнале вода, помиле ония пръшки, дето те не са се запържили, не са станали на пръшките си, на сланина. Миле колко мошле да умият и се върнали и сипали, баба ще си върви. И оттам по брега, около селото ще си отиде в нейната къщичка. И като си отишла в нейната къщичка, тя не е била модерна сега като нас и като мене бабичката, дето съм сега и съм доле гола. Е била с риза. Тя ходеше баба Мария. Аз много добре я спомням с риза. Така си домашна риза от домашно платно, такана, с дълъг ръкав и нищо. То не е имало и такива жеги, да е 40 колко кусур градус, така бяха от миналите седмици. Но все пак е имало жеги. Така, и една бабичка мърдне насам, нещо я дръгне отдолу, нещо я чеша, нещо я докача. Пак такова ще слага да яде, пак същото положение. Нещо има. Вече тя изтръпнала, ама трябва да види. Тя отишла, трябва да види какво е това. И тук, понеже ризите им са били така цепнати, отгоре дрежка, блуза, ама само че с копчета. Тук не е такава като нашата с тебе. И като си баба разкопчала това и рекла си така пазвата да погледна, вътре между кожата и тая ризица и отгоре полата, дето е хваналата, да не мога падат,
от тетрадка, от вестници, направени такива топченца, дето се играе. И е напускано отпред в пазвата и отзад гърба й. Ама кога е пуснато това? Нито знае, нито е видяла някой, нито нищо. Но това е от полтергайс, а не от самодийство. Да. Ами, ето бяхме при баба Нарциса. Сега бе, тия бандити. Ай, това е съпруга й. Ти си вие нарушители. Ти пак се това взема. Аз съм се постоянно. И що е, тук няма опасности. Да, сме угасител. Опа, извинявам се. Вие много бързо свършихте с сбирката. Та ние ли се... Ние после, леле, 2 часа си ни говориме. Леле, 2 часа. До сега. Леле. Направо. Приятелци. Знаете ли колко така ме кеф, като дойдат такива млади хора, независимо дали за тия самодели изобщо. Това село имало 700 човека. 700? 82 година съм бил кмет. Станах кмет на селото. 700 човека. Тук, гледай сега, не само какво става, тук аз съм живял в тази улица надолу, това тук взех на къща. Оставахме 30 човека сега в момента. 30 сме. От 830. Смятате какво нещо? От 830. И така, връщаме се от баба Нарциса и продължаваме с нашето разследване. Часът е 10:30 вече и мислим да отскочим до дървото, прокълнатото дърво. Което всъщност май не е прокълнато, но да видим. Така, говорихме с гранична полиция, на теория няма да има проблеми. И така, да тръгваме. Я следете напред. Я само тихо. Бахте само щурци се чуват. Ай, ето. По пътя за дървото сме. Още мъничко. Сме там. И ще видим какво ще се случва. Тук групата е стабилна. Бригада. Бригада, след всичките тези истории от баба Нарциса, как се чувствате? За сега не е окей. Просто Ама, усещането е друго, като ги чуете от първо лице. друго от самия екран, като го чуеш пред екрана и съвсем друго чувство. И като го каже, го чуеш лично от човека, нали? Да. Ами, така. Ще беята на край. Абе, да не изпуснем. Сега вече няма шанс да го видим. Кое? Дървото. Дървото ли? Ние трябваше да си оставим белек тук. Аз само, Баси го, каква е царицата, точно като в някой филм на ужасите. аз само да ви кажем, че по принцип прасета го скрият от това. Да, Какво? знам. Дивите пръсти. Видите пресета. Да. Къде точно са кукури вътре? Там се прави какво. Аз дигнахме леко майка с панички. А виж какво се случва вътре. О, Какво дали работи? е там усеща, не? Тебе не виждам светиш. Е там. Ето сега като махна камерата. Ние осветиш ми. Не, Нищо не там. виждаме. Е, там съм среща. Нищо не виждаме. Е, го е. Да се пяваш ми. С светлината. Аз ще ти кажа къде. Е, там среща. Виж сега. Светиш ми се. Ами, търсиме дървото, по-точно търсиме брод. Брод. Търсиме откъде да преминем. По-скоро откъде да го видим, за да влезем до там. Не трябваше да си оставим белека, ама нищо. Обица. На ухото. Да ни слава ни филм, Още напред. най-добре ще отдонеш екипа, по принцип.
Ами, ето така се стига. Сега. Ето така се стига до прокълнатото дърво. През Царевичак. Предлагам да се включиме директно от дървото. Ужас! Това е прокълнатото дърво. Всъщност, да, по думите на баба Нарциса, това дърво не е прокълнато. А тук всъщност, точно тук, са правили оброк. На Еньов ден са събирали и са правили оброк. Така че, да видим, ще направим сеанс с EMF-а, ще пуснем и радиото за духове. Предлагам ти EMF-а да го оставим тук, на камъка. На камъка. Добре, Айде. айде. И отдавам радиото. Не знам къде е. В теб ли е, Васко? Чак само да изключа. Здравей! Тук сме Милен, Дени, Васко и Надя. Дошли сме с добро. Не искаме да ти навредим по абсолютно никакъв начин. Аз Не искаме да ти навредим по абсолютно никакъв начин. Ако си тук, можеш да дадеш знак чрез EMF уред, т.е. уреда с зелената лампичка или през радиото, което минава през абсолютно всички честоти. Може да се опиташ да се струпаш с някаква енергия и да ми кажеш нещо. Чак само да слушам, че да чуем това. Има ли някой текст с нас? Само по-силно искам да задавате въпроси. Има! Има. Ако има някой тук с нас, може ли да даде знак с EMF уреда? Черният уред. Дето лампичка свети в зелено. Не искаме да ти навредим по абсолютно никакъв начин. Ние сме с добро. Как се казваш? Тайна! Притесняваме ли те се с нашето присъствие в момента? Виждаш ли ни? Какво чакаш? Я го увеличи малко. Много малко. Стия. Мисля, че много увеличи. Прокълнато ли е това дърво, което седим пред него? Не мога. Причуй се, не. Аз чух нещо друго. После. Какво после? Тук ли си починал? Не. Част от тази сватба ли си, дето са загинали хора тук? Не го разбрах. Имаме ли опасност тук? Можеш ли да ни кажеш как е твоето име? Мартинчук. Аз също съм тук. И ти си. Аз съм Милен. Това е Васко. Това до мен е Дени. От другата страна е Надя. Ние сме с добро, не искаме да ти навредим. Това е много гадна опера, бе. Не. Част от примата братя ли си? Баси. А отгоре нещо кап. Боболечки падат. Също. Сякаш капна нещо. Част от тримата братя ли си? Не.
Можеш ли да ни се представиш? Как се казваш? Юджин. Как? Юджин чух аз. Не говоря, брат. Или Мартин. Юджин или Мартин? А на колко си години? На 30. 20. На 30, нали? Кажи честно. Това ли ти каза? Не знам. Бе. Да се тръгнем ли от тук? Каква е историята на този камък? Можеш ли да ни кажеш? Сила. Каква сила? Зла сила, добра сила ли е? Не го разбрах. Yes. Какво ще се види всичко? Може ли да ни дадеш някакъв знак, че си тук с нас? Чрез уреда. Черният уред. Мигна ли към си този? На камерата. Има ли някаква зла сила тук в селото? Виждаш ли ни? Мисли. Я изключи по-големия фонет. Ако не снимаш. Снима. А. Тя ще спра снима. Вижте как на дървото ли си? Да. Да, на нещо много гадно се размириса. Сложи го. Ами, бяхме тук на дървото, прокълнатото дърво. На пръв поглед нищо фрапиращо. Не знам. Ще прегледаме после кадрите и ще видим. Така че от тук през Царевичака и надолу. Пътя е ужасен. Чуй. Гледай какво става. Гледай. Давай, гледай, чакай. Сега са оттам. А, това е двор, бе. Сега е от тук. Чуй. Сега от тук. Я тихо. Е там, надолу. Да угасим ли това? А? Не са ли гадни, брат? Да, бе, брат, аз си мисля, чувал съм ги. На Ягда, че постоянно ги слушах, човек. Не, това е ласка ли? Бебо, как си? Добре съм. А? Добре съм. Бай си чакалите. Те са много. Чуваме много близко, но нас да ми е пиратски. Пиратките са околото. Тук Дени с ИМФ-чето. Като го напълни, не настръхваш ли? Като при светля, а? Странно. Не настръхвам, но някакво такова. Странно. Да. Спокойно, но не да ме страх. Вие ме стресираш, бе. Настръхвам долу. Петни. Да. Ами, чухме тук преди малко чакалите. Опитахме се да... Опитахме се да проследим звуците, но те спряха. Така че продължаваме с нашата разходка. Ще се отправим към
центъра до колата. Ще пием по вода. Ще съберем малко сили и отиваме към къщата на полтергайста. Така че тя е по път. Къщата е по пътя за гробището. Тази къща всъщност къде като дойдохме. Да. Така че включваме се директно от там. Тук решихме преди това да направим нещо по-различно. Разделихме се. Как беше къщата на бабата? Баба Нарциса. Новите членове отиват нагоре за тяхното преживяване, а пък ние тук видяхме една доста зловеща къща, така че мислиме да се разходим до там. Те са си с ИМФ-а, а ние просто ще отидем да поснимаме. Една единствена лампа свети в това село. Часът е 12 и само лампата на центъра. Без 20. Това е училището. Училището е непристъпно и зазидано. Чакай, че тук нямаме фокус. Свети ни напред. Добре. Свети имаме така с такова насоча. Те някъде от тук се чуха звуците. Е тази сграда. Спомняш ли си от първия път? Страх ли те бе? Честно казано, да. А? Да. Ами... Да. Ето е. Кой? Супер изоставената къща. С паднал покрив. С паднал покрив. Чуй. Чуваш ли? Какво? Знаеш какво? Имаме в тях. Чуваш ли го това? Да. Айде бе, натам. Не. Ето. Ето пак. Чуй. Бебе, Да. идва към нас. Не, по-скоро щурчето. Знаеш какво ми хрумва? Какво? Ще пуснем диктофона. Но тук ще зададем въпроси и ще мълчим. Има ли някой тук с нас, освен мен и Надя? Чу ли шума? Бебе, айде. Чакай. Има ли някой тук с нас, освен мен и Надето? Можеш ли да издадеш някакъв по-силен звук?
Има ли някой тук с нас, освен мен и Надя? Чу ли шума? Това са нашите момчета. Доста бързо свършиха. Добре. Ще видим после какво е. Да. Чуйте са, чуй. Чувате ли? Да, чувам. Стой само малко. Не се ебавам, причува ми се музика, е оттам. Не се ебавам. Я, тихо, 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 тихо. Чувате ли? Да. Чува се музиката, чуваш ли? Да. Аре бе. Айде да се... Чуваш ли музиката? Чувам я. Чай да сложи слушалки. Леле, майка си. Какво? Той ще приема. Натам... Обаче спря да вие това. Кое? Чакалите спряха да вият. Чухте ли музиката? Да бе, аре. Надолу ли сме? Да. Аре бе. Аз пускам големия фенер. Айде, надело в средата. Надето изтръпна. Тук ми речи страни. Да, трева. Леко е. Гад, не свети. Това е травопосмърт. Обаче виж, сега не се чува музика. Да, при малко се чу. Аз си тъп... Чу ли тъпана? А? Чу ли тъпана? Абе, чух музика, тъпан не съм сигурен. Чух тъпан. Ооо, я се разходим на тук. Денко, не на там ела. Но там е травопоста, бе. Да, там няма какво да вижда, бе. Освен да ви сетне и ямета от червено. Ами не, той е до тук. И той си излиза нагоре. Предлагам да се връщаме. Почиваме малко в колата. Почиваме малко в колата, пиеме водица. Ден ела. Нека разгледа. Почиваме, пиеме малко вода, се успокоим малко. Да. Вече чухме музика. Ще видим после какво точно е. Дени къде изчезна? Ело. Его е там. И така. Факт е, че Какво направи? оплет се. Добре. Хайде. Добре. Починахме. Кой ще е? Събрахме сили. Пихме по кафе, вода и такива неща и се отправяме към къщата на Полтергайст. Да направим бърз апдейт. Какво се случи тук? Бяхме до прокълнатото дърво. Това, което се случи там, не бихме казали, че е нещо вау. Направихме сеанси. Чухме някои неща. Като се приберем, ще ги прегледаме вече на компютър и така. Така че ще разберем какво сме заснели. А сега е време да отидем към най-мистериозната и най-страховита къща тук. Така,
Тръгваме по неотъпкания път за къщата на Полтергайст. Всъщност, пуснахме едни рилчета в TikTok и ни казаха, че през дена всеки може. Те рилчетата бяха през дена. Да отидем вечерта. Ами, ето ни. Сега ще разберем има ли нещо, няма ли. Ко? Нищо, мислих, ще правя няма ли. Между другото, чухме онези странни неща, дето бият. Продължаваме да мислим, че са чакали. Може и да не са, не знаем. Не можахме да стигнем до тях, защото всеки път, когато се опитваме да тръгнем в посоката, в която се чуват, и те изчезват. Безследно. Жутко спират директно. Намислили сме, след като приключим тук с къщата на Полтергайста, да отидем до гробищата, защото и там се чували някакви страшни потропвания, звуци и така нататък. А пък тук ни споменаха нагоре, да? Капаяк! Видя ли го? Видя. Видя ли капаяк? Тома брат направо мога да ти спие. Какво може да е? Мога да ти спие, виж го какъв е. И аз изпитвам ужас от паяци. Да. Казаха ни за една махала всъщност, че селото, пуснете ИМФ. ИМФ? Да, че селото всъщност, тази част, в която се намираме е по-новата. Има по-стара. Как казаха махалата, бе? Аз се забравих. Нещо скъп. Да. Това се само си играе, хора. Местото ли? Да. Абе, вятър има, бе. Абе, какъв вятър, бе? Какъв вятър не може? Моля се доближи от GoPro. Да, бе. Какъв... Не можеш. Какъв вятър да има, бе? Виж какво става, другото ще не се клати. А само едното. Я го спри. Това е паяк, бе. Не, бе, имало нещо. Да, бе, това виж го. Това е морец. Не знам какво е това место. Може да е паяк. Пуснахте ли име? Кой пусна? Там също не беше минат там къде. Не съм. Да се върнем на темата. Казаха ни за някаква махала, която се наблюдавали самодивите, така че ще отскочим до там. Може би. Ние не можахме да отидем през дена, защото разговаряхме с баба Нарциса доста дълго време, за което изключително много ви благодарим. Така че да видим какво се случва. А сега сме в двора на прокарнатата къща. Червено. Къде? Я тихо. Чувате ли музика? Чуй! Чуеш ли, брат? Чувам го. Това си баш градска музика обаче. Да. И пак се чува от това, от далечина. Да. Да, бе, човек. Това къде ми казах. Ще отидем до там. Чакай, я тихо. Камерата лови ли го? Спря. Аз мисля, звучеше ми на съвременна музика. Ето. Тихо само да видя. Хваща. А видя, че се опита да тракне тук нещо. Дали? Да, тук, да, появи се квадратче.
хваща някакви звуци. Гледам това. Искаш ли да пусна тракера на телефона? Да, мога да пуснем, обаче дай да такова. Добре. И така, да видим. Ще разгледаме ли вътре? Отдолу. Аз влизам. Също. Ама с CMF. Вземи имаш. Дай. Вземи това. Брат, аз трябва да се светя с Оп! нещо. Това се Това змия. е лампа. Обаче виж, дръж го така само, че да го виждаме се. Баси, тук супер. Ясно. Искате ли тук? Тук ще направим сеанс после, ама дай да обиколим, бе колко шишета. Това е мазето. Това е било кошарата, хора. Напълно спокоен тук, уре. Добре. Какво? Мирише ми набира. Набира? Да. И малко ли шет има и там долу? До те. Толкова години да още да седи. Не знам, бира мая. Внимавайте, моля ви се. Супер. Филипи. Скачваме. Ай. Аз пускам. Дали пуснат това? М? EMF. Да. Защо свети така? Милена, чули си? Глик, пусна. Само махни челник. Гли. Гли, какво става? Можеш ли да спреш да ни дава знак с уреда, моля те? Не. Здравей. Чакай. Оп. Спря. Здравей. Аз се казвам... Дръж го така. Не, в смисъл малко по-нататък да го... Здравей, аз се казвам Васил. Тук с мен са Милен, Дени и Надя. По принцип идваме с мир и не желаем по никакъв начин да ти навредим. Искаме просто да поговорим. И от това не. Можеш ли да ни дадеш знак пак с EMF-а? Благодарим. Тази къща е на полтъргайста, вярно ли е? Дай радиото. Чакай. Прокълната ли е тази къща? Можеш ли да дадеш знак с EMF? Ако е прокълната, дай ни знак до жълто. Видя. Благодарим. Можем ли да влезем в нея? Дай ни знак. Благодарим. Светна до жълто. Здравей. Мерси. Искаш ли да ни навредиш с нещо? Дай ни знак. Ако си все още тук до червена. Виж какво прави. Гледай. Спишили сме го заради това. Добре, имаме радио, с което можем да общуваме. Искаш ли да го пуснем и да се опитаме да комуникираме с него? Дай ни знак до жълто. Къде е лампата? Не. Къде е лампата? Добре. Знаеш какво? Я изключи този челник. Мило, дай лампата. Само е тази лампа ще остане. Супер. Само нещо ме бутна, бе, бате. М? Само нещо ме бутна. Принципно къщата е доста разрушена. Тази къща твоя ли е? Дай ни знак. Ако е твоя, дай знак до жълто. Добре, можеш ли да направиш нещо, с което да те чуем?
Да издадеш някакъв звук. Не иска. Добре, айде да влезем вътре да разгледаме. Нали можем да влезем вътре да разгледаме къщата? Няма да рушим абсолютно нищо. Не искаме да ти навредим. Да влезем. Искаш ли да комуникираш с радиото чрез нас? Чрез самото радио с нас? Ако искаш, дай знак до жълто. Ако не искаш, дай знак до червено. Всичко, което се говори за тази къща, истина ли е? Тази къща обитавана ли е от полтергайст? Дай ни знак с EMF. Добре, айде да пуснем радиото. Здравей! Ние сме Надя, Васил, Милен и Бени. Идваме с добро. Искаш ли да разговаряш с нас? Благодаря, против. Още ли си тук? Не, майка. Искаш ли да ни навредиш? На всеки. На всеки? Между другото. Защо искаш да ни навредиш? Тази къща прокълната ли? Да. Да. Обитавана ли от полтергайст? На колко години си? Или Алка. Как се казваш? Милен? Илян. Милен? 18. Или 80 или 18. Свинен път. Защо искаш да ни навредиш? Две. Трябва ли да се страхуваме от теб? Постоянно женски глас. Виждаш ли ни в момента? Ти ли, опитал ли си се да убиеш кмета преди години? Я го спри. Намали го сам. Намали го. Не това. Друго. Чуй. Самолет. Не. Чуй. Ау, как вият? Да, вият като малки деца. Не, чакай. Е тук.
Чувате ли? Наредихме топчетата, сложихме Много. слушалките и сега ще Много. почнем... Оп! Виж Не. какво ста? Мога. Мога. Това топче. Рибар. Ти ли бутна топчето? Призрак. Къде е този призрак? Ако си ти, можеш ли пак да ни даде знак с някой от топчета? Сили. Един. Стига, бе. Ние сме тук. Аз, Да. Дени. Какво Да. искаш да ни кажеш? Да. Сложи го под краката. Те Кои те? издирват. Стига, бе. Какво е? Полтергайст. Стига, бе. Аз направо настръхвам. Добре. Как се казваш? Как е твоето име? Да. Можеш ли да ни кажеш твоето име? Кой издирва полтергайст? Много хора. Там. Ние едни от тях ли сме? Сила. Всичко. От тук чух да. Не знам. Искаш ли да си ходиме? Ако щеш. А, а. Как ти е името, моля? Бягат. Как ти е името? Помощ. Защо викаш за помощ? Ние Много. не искаме да ти навредим. Опасно ли е за нас тук? Казвай. Да. Ай си ходим. На колко години си? Можеш ли да ни дадеш знак чрез EMF-а? Чрез удар, с който се свети зелената лампичка. Спри. С какво да спра? Между другото. Какво? Зад нас обаче само нещо такова. Там. Хората. Добре. На колко години си? Чули ме това? Да. Нямат. Това е почивка. Точка. Чакай. Сам ли си? Да. Някой уби ли те? Някой уби ли те? Уби. Да. Кой те уби? Кой те уби? Спри. Стига, бе. Можеш ли да бутнеш едно от тези топчета, които са на земята? За да разберем, че си тук с нас. Хора. Да, хора сме. Не искаме да ти навредим. Ти искаш ли да ни навредиш? Искам, да. Ей! Защо искаш да ни навредиш? Ние сме Добронамерени. с теб, не искаме да те навредим, Тия. нито да ти. Можем ли да ти помогнем? Ела. Къде Къде? да дойдем? Къде? Няма. Няма. Само нещо се сказат нас. Какво няма? Опитай се да събереш сили и ни дай знак с EMF или с топчетата. Можеш ли? Така ли ми се стори ли свет на EMF? Да. Възможно. Кое? Можеш ли да ни дадеш? Дай ни знак.
Кое е възможно? Има ли самодиви тук в селото? Както казах. А паранормална активност? Ау! Какво? Можеш ли да направиш нещо, с което да те забележим? Нямат. Кой какво няма? Спри. Асио. Хайде да влезем. Добре. Това го отпадале. Притесняваме ли те с нещо? Спирам. С какво искаш да спреш? Сега Тази къща прокълната ли? полтергайс. Кажи честно. В Къщата ли? искам да съм Стига. полудях. Опасна ли е тази къща? Трябва ли да си тръгнем от нея? Можеш ли да повториш на колко години си? Можеш ли да ни дадеш знак с EMF? Тук съм. Опитай си да ни дадеш знак с EMF. Тук съм. На колко години си? 18. А? Защо? Тук малко се уплашихме. Ако е истина, можеш ли да ни кажеш как се казваш? Сприте. Бати боболечката. Добре, ай навънка. Ай навънка. Изпугаха два чакала до сега. А? Значи, Два чакала 18 спрете. Слушай. Сега па отгоре се чуват. Вие какво ста? А преди малко беха от гробищата долу. Айде да отскочим до гробищата. Де? Айде да ходим да проверим. Къде? Е там.
И как се окрутиха нещата? Ами, чухме някакъв страшен вой. Всъщност първо чухме... Я сетни назад. Всъщност първо чухме чакалите. От гробищата, от към онази старата махала на Шишенци. След това отгоре се чуха, сякаш бяха обградили селото. Виж какво странно нещо. Обаче все едно се разбира. Първите от гробището почнаха се спреха. Да, бе. Първите от гробището почнаха. Ти от тук почнаха, ти от гробището спреха. Ти отзад почнаха. Да. И тук спреха. Виж се едно, и има чувство, че те обгражда нещо, разбираш? В смисъл, супер странно. Ами, освен да отидем така или иначе бяхме решили към гробището, ще отскочим и до там. И след това ще видим. Какво решихме? Дойдохме до тук, но всички звуци са изчезнали. Няма и следа от койоти, самодиви и каквото и да било. Знаеш ли какво? Не. А той в мен? Обаче, знаеш какво? Ето тук ще взема да остана да записва диктофон. Ето тук. Даже мисля да го оставя. Ето така. Ето така. Ето тук. Така. Ето така сме го оставили с диктофончето. Това, което ще направим е, след това ще се върнем да го вземем. Какво кажеш? Искаш диктофона ли? Да пробваме с радиото нещо. С радиото. Ама искаш ли отвън? По-добре отвън. Дени, като нов член, се оказа доста смел. Сме на гробищата. Другите останаха горе. Аз ще ги сляза надолу. Вече не ги виждам почти. Гробища. Добре. Оставихме диктофона. Защо го оставихме? Защото от тук се чуват страшни звуци от вой на чакали. Така, оставили сме го. Нека да записва до сутринта. А пък ние ще се отправим, ще видим, може би пак към центъра или към дървото.
Всъщност, искаш ли преди това да минем по този път? Там за онази махалата ли? Да, там къде се знахме надолу. Той е тук някъде се отклоняваш. Да, може. Искаш ли да пробваме да минем Може. отгоре да видим къде ще излезем? Отдолу. Да, отдолу. Може. Добре. Ай. Така, намираме се в по-старата махала на Шишенци, защото звуците, които чухме, предположихме, че са идвали на сам. Така че ще поостанем тук малко, да видим какво се случва. И така. Сега, че чух тук някакви шумове от храстите. Ще поостанем да видим, ще чуем ли нещо, ще видим ли нещо и така. Тук обаче е доста запустяло. Добре. Ще се включим, може би, по-късно. Внимавайте. Чакай, че само штрапаме. Чуеш ли? Говор. И там все едно нещо ходи. Чули го каква? Ама ти ли си я? Его е! Ела! Таралеш! Виждаш ли го? Е, ти го светиш. Е, тук. Его е! Виждаш ли го? Е, сега, дигни малко. Его е! Видя ли го? Таралеш! Леко, точно пред тебе. Свали челника леко надесно. Ето. Да. Да. Бати таралежа го е с едно човек. Я видиме тези златните надолу, дет кажеш. Един таралеж тук ни изкара акълите. Да, бе. Само искам да ви кажа, че таралежа се чуваше така се едно хора стъпват. Така, а защо сме тук? Защото Денката се поразходи до надолу. Каза, че е видял нещо, което като го светиш с фенера, свети в златно. Точно така. Сега ще видим какво може би. Тук е някакъв асфалтов път. Додолу си е това. Додолу. Смете, братлянци, не бе как е раснал. Спри го това. Кое? Спри всички фенери. Ама... Не ми е за фокуса. Ето спрях този. Спрях и този. Къде е това? Кажеш? Какво? Там леко превляз. Къде е? Къде е това? Я се опитай да го светиш. Опа! Виж как превляз. Те на асфалта ли? Да. На никакъв двор разграден.
За това ли говориш? Това е шума. А? Ето това от асфалта. Тук виж как свети. Вероятно от асфалта. Никакъв. Светне така надолу. Тук още е някакъв двор. Да си изоставена къща. Супер изоставена, запустел. Или една не е толкова. Западнавам къща. Виж, няма малко безкрайно сигурно така. Не, тук мислим да приключва. Приключваме. Приключваме с превопост. Още е нападнала къща, майко мила, майчице. Виж, имало е некога лампа тук, но вече не. Улица надолу и улица нагоре. Направо. Един видовия. То тук вероятно е бурени вече го. След как си... Няма смисъл, там само се драска. И там има някаква къща. В това. Ай, ще се връщам. Какво решихме? Върнахме се на центъра. Центъра на Шишенци. И ще останем. Часът е 3:10. Ще останем, ще дремем и ще се ослушвам. И ако има нещо интересно, ще се включим. Така че това е за сега. Ще се включваме от време на време. Така, часът е 8 и е време да си ходим. След доста дълга и изморителна нощ, сега е време за впечатление. Вие сте момчета и момичета. Аз повече в къщата на полтергайста няма да отида. Това ми е моето впечатление. Има нещо там. Моето впечатление е почти като на дето, само дето ще бих се върнал вътре. Беше интересна вечер с чакалите и от час дето чувахме музика, която не можахме да разберем дали е от тъй наречената сватба или просто някой си пускаше музика. Прекалено много наистина чакали имаше покрай нас навсякъде, както видяхте в клипа. И личното впечатление, че бих се върнал тук. И бих направил още един клип тук. Аз определено бих се върнал навсекъде. Имаше няколко така по-стресиращи ситуации, но пак бих се върнал. Въпреки всичко би се върнал. Да, всички бихме се върнали. Аз това, което мисля е, че може би местото е твърде експлоатирано. В смисъл, имаше някаква активност, обаче пък вижте се CMF-а почти нищо. Да.
което ни стана интересно. Което е интересно и странно. Със сигурност има нещо, което е мистично в това село. Но... не знам, може би интереса или... де да знам, нещата не са толкова страшни. Превъзгласени са просто. Да, Кажи си го направо. да. Дали бих се върнал? Може би някой ден, да. На този етап не. Благодарим много на баба Нарциса за всичко, което ни каза, да. Това е. Тръгваме си, изкривени от колата. Много рано се спи в кола. И така, знаете, ако клипа ви хареса, коментирайте, абонирайте се, споделяйте. Ако ли пък не, има бутон дислайк. Така че, чао и до нови срещи!